Телевизия Европа. Продължаваме разговора с Рия Найденова и Тем Сарабаджиева в свободна зона за изненадите на литературния фестивал в София. Всъщност ние вече започнахме да си говорим. Може би да променим не толкова смисъла на темата, колкото гледната точка. Имаше ли изненадващи стилове на писане, които пробиха, изненадващи имена? За изненадващи имена... Чак пък изненадващи? Не. Горе-долу търсенията отговаряха на популярността, реално на авторите. Да. Може би най-изненадващото за мен специално беше романа «Когато капят кестените» на Стефан Коспартов. Ние вече сме го представили тук, наистина, но беше изненадващо от гледна точка на това, че това е сериозна художествена литература на дебютиращ автор, който обаче е доста, доста възрастен и темата е доста сериозна. Все пак тук не става дума за нещо лежерно, нещо коледно, и самия стил на Коспартов не предполага, може би той да е едно от най-търсените имена, но за голяма наша радост и изненада, пак казвам, той се оказа един от най-търсените автори. Ма това е един много автентичен, като морална гледна точка и като естетика роман, много искрен. Така е, да. И хората са усетили това? Надявам се да са го усетили, защото Коспартов все пак, той самия не крие, че е бил... потискан по време на режима, отказал се да пише тотално този роман, тъй като, както той се шегува, ми забраниха да пиша истории за тъжни хора, аз исках да пиша истории за тъжни хора. И в крайна сметка темата, която той повдига, е все още доста, доста болезнена за много хора в България. От тази гледна точка е обясним интересът, към нея, но лично аз бях много приятно изненадана. Рядко се среща роман от такава величина на български, особено от дебютиращ автор. Ами той, може би формално погледнато е дебютиращ автор, поради формалността, че дълго време, десетилетия не е писал, иначе е човек така свързан с текстове, с сценарии в киното, въобще това е човек на словото, но той наистина е спрял да пише като вид, как да кажа, реплика към режима наистина. Точно така. Предимно се изявява като сценарист, но да не задълбаваме, наистина гостуването му при вас беше прекрасно. Мисля, че той сам може да разказва много повече за книгата, отколкото ние. За нас читателите остава само удоволствието и равносметката след този роман, защото края не си нагорчи. Няма да разкривам повече какъв е края всъщност, защото може някой да не го е прочел все още. О, да, някой го чете в момента. Тази книга отгоре при Рия каква е? Тази ли? Тази беше абсолютна липса на изненада, че е една от най-търсените, тъй като е, както каза Тем, щастлива книга за щастливи хора, на коледна тематика. Това е в много отношения е книга-филм, всъщност. Всички коледни ром-коми, за които се сещате, по някакъв начин се усещат в нея. Така че аз наистина изобщо не бях изненадана от това, че хората толкова много ще я търсят и ще искат да я четат. Мисля, че по-скоро си я търсаха за себе си, а не за подарък, ако трябва да съм честна, въпреки че Може и за подарък, имаше и хората обичат да подаряват за подарък, но книгата е с неща. Много хубава, прекрасна коледна корица. Освен това, нека отбележим, че това не е тип... Да, можем да го предадим като любовен роман, но в крайна сметка наистина доста по-високо литературно ниво, отколкото други представители на жанра си. И също така това е книга за
за хората, които не вярват в чудеса, но в крайна сметка на тях им се случва коледното чудо. Не беше изненада, че е една от най-търсените книги на Панаира, тъй като всяка година коледният дух обладава и телевизионното пространство, като се започне от филми като Сам вкъщи или Наистина любов, така че да, това е един хубав коледен подарък. И Умира и трудно. И Умира и трудно, и Батман. Коледен филм. Като си говорим за коледни заглави, аз може би да спомена още една. Зимни приказки на Инит Блайтън, тъй като нямаме бройка от книгата, мисля, че трябва да се появи корицата на екрана. Ето я. Това е колекция от 30 коледни истории. Инит Блайтън е един от най-популярните детски автори в света. Издавана е на български, но преди много години само няколко книги, то съвсем тънички, са издавани, така че в България е непозната и това е наистина голяма... Много жалко, че такъв автор е непознат. Тя е наистина във Великобритания от калибъра на Руалд Дал. И също се превеждана, тя е най-превеждания детски автор в света според ЮНЕСКО, според класацията на ЮНЕСКО, издавана е в над 90 държави. Според една статистика на Нилсен, офиса, който се занимава с класации на книги, измерване на продажби в Великобритания, всяка минута се купува една книга на Инит Блайтън. Сериозно? Да, според тяхната статистика. Получих една информация, което означава, че нашето предаване се гледа и от всеки сегмент от специализирана аудитория. Сега говорим за книги. При нас двете момичета от Сиела, Рия Найденова и Темс Рабаджиева, междувременно Кремена Методиева, която пък е от Locus Publishing, се е обадила да каже, че Лихтенщайн е страната, където официалният език е немски. Люксембург се говори немски, френски и някакъв така език, който е, не знам как да го наречеш, люксембургски, то такъв не знам има ли, но така видяхме през паузата, докато Лихтенщайн си е официален немски език. Да, аз тук като немска възпитаничка да кажа, че да, сетих се за Лихтенщайн много по-късно, така че поздравяваме всички хора, които са в Лихтенщайн и може би се почувствали ужасно засрамени от нашето бяло петно за момент. 100 на 100 в Лихтенщайн също ни гледат, няма как да не ни гледат и в Лихтенщайн, което пък е повод, като говоря за Вадуц, да ви кажа една история, просто е така ми хрумва заради разказа. 1991 година, когато премиер беше Димитър Попов, тръгна за Вадуц и не стигна, защото го изненадаха с новина, че там му организират среща с Симеон Сакскобургготски, много преди една определена структура да го върне на гребена на емоцията на не особено четящата по това време българска обществена среда. Та 1991 година доблестният Димитър Попов се обърна и отказа да се види точно във Вадуц. Просто си говоря, така се правят разкази. Говориш и през това, къде говорят немски, се сещаш да развиеш сюжет спомен. Димитър Попов, Вадуц, Симеон. Така нали? Е. Прекрасно и става нечетиво, защото няма, аз не съм написал нищо за да го четете, но го говоря. Може да. Би е време. Всъщност. Време? Да. Не, никога. Историята фира. Ето. Просто това, което говоря, някои, ако имам такива фенове, нека да ги съберат и да ги издадат. Но ако аз все пак като редактор да вметна, ако решиш да пишеш книга, може да се договорим за условията направо. Верно ли? Да... Сериозно ли ми говориш? Добре, това ще го имам предвид. Тук виж, съм седнал малко да постоя прав, седнал по-точно и да пиша на компютър. Нещо, което ми е нетипично. Но за много хора, които стоят зад тези книги, точно така се случва. Седи и пише. Вярно е. Нали? За всички. С което да значи, че работи. Може би има някои писатели, които пишат правилно.
Да, да, писането е. Има такива прави, значи аз знам от историята, Хемингуей е пишал прав. Така е, и Захари Карабашлиев пише, пише прав. Да. Поне от това, което сме били наблюдавали. А Брехт е ставал и е пишал, независимо има вдъхновение, няма вдъхновение, всеки ден по 8 часа. Да. Сега излезахме между другото писането... пиесите на Брехт, така че... Вие ли ги издавате? Не, не. За жалост не, но не, прекрасно издание. Къде, кой ги издава? Жене 45. Защото имаше един 4 тома на Брехт преди... Абе, през 80-те години излязох. Да, където това е имаше старто пиеси, издание, имаше... Сега... Да. Сега това е един том ли са? Да, което излезе, мисля, че преди 2 дни, така че... Прекрасен коледен подарък за феновете на Брехт. А кои пиеси? Всичките или основните? Основните. Просто? Да. Еми да, това наистина си е... Ми, не знам, коледен подарък също, но във всички случаи е богатство за всяка библиотека. Така е. Така е. Какво ни носи този роман Песента на моряка на Кен Кисит, който е световно известен и в България, включително С полет над куковиче гнездо. Точно така, С полет над куковиче гнездо, Песента на моряка, макар да е излизал на български, е останал някак си в... съвсем логично, може би, в сянката на Полет над куковиче гнездо, но това е роман, който е от този ранг, издаден е 30 години след като Киси пише Полет над куковиче гнездо, представлява антиутопия, сам по себе си, но наистина е една невероятна история за хора с отново любопитни и необикновени съдби и за един свят, който е пропит от лъжи. Може би да разкажем малко. Действието се развива в едно градче в Аляска, което е съвсем незасегнато от екологичните проблеми, от комерциализацията на така наречения първи свят. И в един момент Холивуд нахлува там. Сюжета разказва точно за това какво се случва, когато индустрията, когато мащабните планове навлезат в едно такова забравено от Бога да го наречем място и доколко жителите са готови да устоят на това без да се променят. Много интересно, защото нали споменахте за Брехт и за Жене 45, те пък са издали един прекрасен, то е нещо малък роман или повест на Валентин Василев, Прокълнатият остров, мисля, че се казва, и невероятен талант от човек, за когото не че не съм предполагал, просто не съм знаел, че го има. Страхотно описание, много морско такъв... Дяволският остров. Дяволският остров, точно така. Не е Сашо, но пак е висококачествена подкрепа зад камерите. Аз трябва да почна да... Човека зад камерите е като в джаза, човека зад барабаните и зад тия инструменти, които създават неповторимия ритъм и са първокласен съавтор в иначе соловите аналитични изпълнения, които реализирам. Дяволският остров. Точно така. Не ми е попадало на мен това заглавие специално, да, не съм го говорил. Откъде ми дойде Прокълнат? От Прокълнатия двор на Иво Андрич. Само че това е друга книга, няма я на Панаира. Дяволският остров. Наистина супер четиво. Скоро ще дойде да си говорим за тази книга Валентин Василев. Чудесно, ще гледаме с интерес. Ами аз по-скоро, четейки Песента на моряка, която е наистина антиутопия, се сетих за последния филм на Тери Гилиам, Човекът, който уби Дон Кихота, защото там ситуацията беше сходна, или поне началото, завръзката на сюжета беше сходна. Една кинокомпания с нейния режисьор отива в малко градче и тотално създава хаос. Изтребва хората от тяхното незасегнато от цивилизацията, да, от цивилизацията съществуване.
и по някакъв начин води до разпада на тези хора. И на това общество, което е затворена единица. Но наистина прекрасен роман и абсолютно заслужен една от най-купуваните книги на Панаира. А между другото да използвам пак да спомена друго издателство, понеже аз обикалях издателство Фама, една прекрасна поредица на Чарлз Буковски. Също така аз поне не бях чел на Набоков някои неща, например от Чаяние, оттам така получих възможност. Изобщо, бе, човек само да ходи да чете. Има така, прекрасни издания на този панаир, наистина може да се намерят чудесни неща. Искам да спомена и новото издание на Жанет на Дилан Томас, също така, което излезе за панаира. Те започнаха всъщност една такава много хубава поредица с съвременни поети, които издават в наистина прекрасни издания. Да, Къмингс, Елиот бяха предните издания, а сега Дордето слънцето се пръсне на Дилан Томас. Прекрасни издания са събрани стихове, твърди корици, наистина достойни. Чудесни за подарък и нали, за подарък човек сам да си направи. Аз специално на този панаир търсих и новата книга на Шейбън, която излезе на български Луносияние от издателство Еднорог. Също ми направи впечатление. Те издадоха много неща от този автор всъщност. Всъщност, нещо, което е много красиво, издателствата, които всеки си има свое пространство, имаше едно усещане за солидарност и за помощ, така да се каже. Просто солидарност в името на това да накараш хората изобщо да имат отношение към книгата, да четат, да им помогнеш да се ориентират, независимо, че примерно идват при вас и ви питат къде се намира или кое си друго издателство, примерно Изток-Запад или защото те на различни, нали, етажи. Да. А то няма как да е иначе. Все пак всички сме, преди да сме издатели, сме читатели на първо място. Всеки от нас има свои любими автори, които не е задължително да издава. Да, за жалост, човек няма как не може да издадем всичко, което харесваме. Всички са си любими автори. Заради това на нас много често ни се е случвало и да препоръчваме на хора, които търсят определено нещо, книга издадена от друго издателство. Аз всъщност, като понеже освен PR съм и блогър, отделям всяка година около поне 6 часа от времето си, за да направя един много подробен книговодител на заглавия, които на мен са ми направили впечатление. Те са разпределени щанд по щанд, издателство по издателство. Има и други блогъри, естествено. Христо Блажев от Книголандия, например, който прави, той беше първия, който започва на тази традиция на книговодителите по време на панаир на книгата. И в тези справочници, едва ли не, няма заглавия само на издателствата, към които ние се причисляваме или не се. Те не са с рекламна цел. Защото наистина, преди да сме издатели, както Рия подчерта, ние сме читатели. И това е, може би, най-големия смисъл, за да накараме все повече хора в България да четат книги. Ние трябва да работим заедно, не един срещу друг. А и освен това, не просто да четат, а вторично да виждат смисъл от прочетеното. Защото... Най-доброто, което може да се случи е след като човек прочете една книга, да иска да я обсъжда с други хора. Ето, да това каже, е големия смисъл. Ето тази книга, прочел съм една книга, тя ми е повлияла и искам да я обсъдя с други хора. Не искам просто да я оставя да потъне в памета и в пространството. Искам да я препоръчвам, да я дам на някого, да накарам повече хора да я разберат. Имаше такива времена, просто когато книгата беше априори повод за приятелства, обсъждания, правеха се компании около книги. Дано и днес, то не знам дали е спирала изобщо тази тенденция, но поне сега младите хора наистина имат нужда да четат. Присъствах на нещо потресаващо в един университет, където ходя, чета
лекции по пиар, студенти 25 годишни не бяха чували името Солженицин в България. Значи, представете си за каква огромна пробойна в съзнанието, цивилизационна бездна, просто е гръмнала сякаш атомна бомба на безсмислието и унищожила пространство. Така че трябва да се чете. Ами, този проблем е... Няма да не стигне времето за да обсъдим откъде тръгва това, но със сигурност всичко започва още от най-ранна детска възраст и е задача на родителите реално да възпитат децата си в любов към книгата. Например, това е много хубаво, може би, за завършък на разговора ни на панера. Имаше една майка, която дойде с нейното дете и то си избра поне три книги, една от които бяха Зимните приказки, Нинит Блайтън, например. И майката се почуда, каза, ма ти и трите ли искаш да ти взема? И то каза, да, аз искам и трите. Честно казано, откровено наистина изтръпнах дали тя ще го направи и очаквах с нетърпение нейния отговор. Тя каза, добре, няма проблем, взимам ти и трите. Самата жена подчерта, аз нямам проблем с това той да чете каквото, понеже беше момченце детето, нямам проблем с това той да чете това, което си пожелае. Стига в полезрението му да попадат и други книги. И от тази гледна точка наистина родителите са хората и обкръжаващите ги, всъщност баби, дядовци, чичовци, лели, които трябва да възпитат тази любов. И не можем да упрекваме младите, че не четат. Напротив, те доста често четат, просто не четат това, което ние по-възрастните смятаме за... Вие по-възрастни, как па станахте по-възрастни? Много е потискащо на панели, когато някое дете хареса книга от съвременен автор и каже, искам това, обаче родителя, който с него, му каже ми, не, нека потърсим класика за деца, класика, която самия той е чел, когато е бил дете. Няма как при това положение да се възпита интерес към четенето. Така или иначе, ние този разговор за литературата и за четенето ще го водим много често, защото си струва да бъдат поощрявани хората и млади, и възрастни, и деца да се обръщат към книгите. Сега обаче ние, благодарейки ви за участието, се разделяме. Ще се видим и чуем отново утре.